Здравейте, YouTube! Днес ще играем в сервера на Християн. Ето това са го строили админите. Ето. Чакайте да го видим отвътре. Това е така отвътре. Окей. Така е. Тоест това май не са го строили админи, а някакви си хора. Да. Не знам как толкова неща имат да строят така вкъщи. Ето това е спаун, ще ги видите отвътре. И моля ви, влизайте в сервера. Готине. Приятна игра ви пожелавам, екипът ни. Порталс. Окей. Сервер, нататък е сервера. Ако искате да печелите пари, отивате на LabSell и си продавате. Това е LabShop. Долу е LabShop, а отгоре е LabSell. Не е довършен, но да го довършат сигурно. Само до Tier World се стигнали. Това не е нещо, не става. Сега да идем на някой лар. Айде да идем на лар. Парцел. Това са лар парцел. Ето го. Сега ще ви го покажа. Как така? Ето го лар парцел. Това е лар парцел. Тук са къщичките, те са готови. Само вие трябва да си го купувате. Много са пари. Но ето моя хоум. Това е моя хоум. Ето го. С едни мои фуерата. Е хоума, това е минуката. Ето го и моят другия фуера. Това е админ. Кажи здравей, YouTube, бе. Здравейте, YouTube. И така. И чао, YouTube.